Hai, distiglietele, hai să vezi cum știau. Говори, бай, брадер, джубили! А не, джебили, бай, бейши! А бей, не дрыщи на тест ништа! Ся, да ми се повет унес мекащичи от Руси, диджей, что вьяч! И у нас жиличка тому, красивата, да си кажат, кой номинират и что! Здравей, бай, брадер, имаш много поздрави от Руси! От Руси? Мирси, трогнама! В кавички обаче! Ся, стоенчо, мъжки! Ам, че ти нищо не прави за мой рейтинг, бе, дебил! Как да ни прави, бай, брадер, как да ни прави? Аз си късвам, да бе, ти прави рейтинга, бе! Ти не, не го скъсвам! Та ни си покажи, как ти поскъсвахме! Ето, съм раждала жена! Тя е раждала жена! Те, покажи, бе, покажи, бе, покажи! Покажи! Да си скъсваш за този реклами, бе! Не дейтай! Скъсваш! Таратанци! Освен, че говорите на меко и се излежава, че по дивани, че по цял ден. Друго нищо не правите, бе! Минджили! Бай, брадър! Иска да разбере кой от пациентичи номинира, че и що? Иска да номинирам Чечо Мърщата. Честно ти кажа, направам иди и така го номинирам, че го изкарам с един удар от къщата. Обаче, мисля, си го става тук и да си го целувам, тук в къщата го целувам. Аз искам да номинирам Онуи Квазимодото и Леонора. Много ма дразни тая. Млакнима, млакнима, Квазимодо с Квазимодо. Скота дразни е ли тома? Чекво? Ми дразни ма, защото и дрисла мръсна. И тя и на малкия ми пръст не може са намажи. Всички ти мъже не я гледали. Ах, я гледам. И това, ани. Тя такъв задник, има ли като моя? Гледайте, завиждайте, мърши, гадни. Аз стига, много ме досаш. Ще заплюя се удай, в минат, плюха ще ми се удай. И аз искам ти да ме възразиш мене. Що те обичам, ай за туи, хората. Дай го харесваш, туи Квазимодото. Много добре знаеш, че и грозна. И ти го знаеш. Та мъжиш, харесва ли бе? Тя не може да ми се намажи на мене, на малкия пръст, бе, на задника ми не може да се намажи. Не може ми се намажи. Стига, ма, стига се чекна, ма, пача. Знаеш ли, къв кючек ще ударя, не мога ми се намажа на кючека, тая е много мъдра. Вътрешно много я харесвам. Ай, сега да влези пачата и Леонора, да видим коя кифла ще се мажи и коя няма се мажи. Вие на кой се викаш Квазимодо, ма, комплексарка с комплексарите, комплексига на комплексарка с комплексарите. Оле, майко, как замириса? Как замириса, ма? Защото не са къпи. Здравей, бай, брадър, само да кажа, че той ми го вижда чаршафите и ми събига космите. А той имаше само едно косъмче. Просто не знам вече. Кой ти рове? Кой ти бира в космаците, ма? Кой ти бира в космите, ма? Мърчо! Пашите зарова! Минава те бия, за тебе ли се нема? 2.50 се обляка, разбира си. Даже няма да те убия, направо ще чулува. Аз кога ти лукаш удара, мога? Дай, че те ревнувам. Ревнувам те от тиква зима. Няма кога да ме ревнуваш, аз само една ще лукаш и забия. Това мога да ми ма. Дразниш ме страшно. И на там ще те бия и на кючека да ми. Не мога ми се намажеш. Искам бай бранер да чувствай кючек да видим коя ще се докази. Моля! Ама не стига за никога. Обожаха това ти ма. Мърчо, красиво! О! Бабата ми рече, какво е? Девид Давид, какъв там беше пенсионер? Кой ми рече, бе, че не си скъпал и ти от 2 седмици, внимавай какво говориш, ясно ли? Кузматко! Дей, че той излубам! Мърчо! Дей, на ръпа на нервна криза съм! Аз като плюваш, ще отдавам плюките си, о, мърчо! Стани ма, че много нервиш, бе! Да ме удължаваш! Психопати! Той психопат, бе! О, мърчо, аз как миришиш, ма? Дай ми една стюка за буша носа, аз как миришиш? Това е оценати, бе, угод, сългодите, тъпанак. Ай, млакете, ма, мазиочи. Бай, брадър, има една мисийка за вас. Искам двете кайси да примерят коя по-хубо са мачи на кючека. Почни! Давай, ма. Няма да я питаш, Ех, че хубаво ми се получи, бе! Йей! Ей, той вече ще ми покачи рейтинга! Хайте, избийте се, дебили сминтили! Ей, той вече рейтингово шоу!